Този видеоклип е спонсориран от най-якият Minecraft сервер GhostMC. IP-то ще бъде в описанието. Здравейте, аз съм Бранимир Илиев и днес ще играем на една много интересна игра. В тази игра трябва да отгаднеш дали човекът свършва или си блъска по барабаните. Да, знам, че сега много от вас ще кажат, че копирам Роси и подобни неща, но ето ви скриншот как той ми позволи да снимам на тази игра, дори да не е нужно. Все пак не е измислил той играта, но както казвам, има хора, които няма да разберат дори и това. И да, нека да започваме. Така, това със сигурност е барабанист. Да. Това също трябва да е барабанист. Ще включа звук. Вече трябва да свърши. Това ще го цензурирам, макар и да се е цензурирано. Добре, да приемем, че е барабанист. Това също е барабанист. Не знам кой би правил секс такава маска, така че най-вероятно това е барабанист също. Ей, то вече свършва. Това е ясно какво е. Оказа се много лесно. Тази най-вероятно също е не беше трудно, така че най-вероятно съм се паднали лесно неща, така че ще играем пак. Този знам ли? Да речем, че е барабанист. Този също трябва да е барабанист. Този знам ли барабан? Не очаквах, че ще е толкова лесно. Тази... Виждам, че прическата е малко странна, така че най-вероятно барабанист. Също така кажете на какви игри искате да снимам, примерно Minecraft, Outlast и нещо подобно. Или да снимам истории, защото имам доста истории за разказване и мисля, че би били интересни. Странно е, че клипът с Deep Web има само 6200 гледания, защото когато написах под клипа въпроси и отговори искате ли Deep Web,
Супер много хора се отзоваха и казаха, че искат и ще се радват да имат такъв клип. А всъщност накрая съвсем малко хора го гледаха. Плюс това YouTube ми лепна 18 години ограничения за този клип. И да, това исках да кажа. Чао, чао!